Аз съм просто нов в този град, аз съм новия човек. Опитвам се да бъда приет и да си намеря приятели. Просто се разхождам, изумен съм от това, което открих. Начин тук в Хънкенберг, Тексас, нарича се клуба на мъжествените бисквитки. О, знам, че ще искате да се присъедините към клуба на мъжествените бисквитки. Бях поканен да се присъединя и така ходя на месечните срещи. Пека бисквитки от всякакъв вид и да ям няколко от тях. Сега знам, че искате да знаете изискванията за допустимост, за да се присъедините към мъжкия клуб на бисквитките. И те са следните: трябва да носите червена фланелена риза с навън, да облечете работни мъжки ботуши, да носите шапка с качулка на някой друг спортен отбор и да имате обилно окосмяване по лицето и да сте приятелски настроен мъж и, разбира се, да изглеждате така, сякаш имате чифт, плюс това да носите голяма кожена престилка и да имате желание да печете. Това е всичко необходимо, за да се присъедините към мъжкия клуб на бисквитките в Хънкенберг, Тексас. О, ние не сме просто за забавление, ние печем бисквитки и ги опаковаме и продаваме, за да събираме пари за благотворителност, за добри местни хуманитарни каузи. Защото ние сме сериозни хора долу в мъжкия клуб на бисквитките. Така че елате, продаваме бисквитки на килограм. Елате и се присъединете към мъжкия клуб на бисквитките в Хънкенберг, Тексас. Намери си приятели, направи нещо добро и подобри квартала. О, знам, че ще искаш да се присъединиш към клуба на мъжествените бисквитки.